Здравейте, приятели на Аспазия! Това са Никола Клашнов и неговия син Иван, които са първите късметли, спечелили нашата голяма награда iPad. Никола, разкажете ми малко повече за вас. Какво да ви кажа, аз се занимавам с дребен бизнес в село Баня, това е моето родно село. От близо 15 години се занимавам с това. Обичаме да пием вашите сокове, от близо 2 месеца ги купуваме от Разок, от верига Пени. Да. Преди една седмица решихме да играем играта, за която в момента е актуална. Взехме все 7 сока, вкарахме кодовете и за наш късмет спечелихме iPad, което е много радващо, защото до днес не сме печелили от нито една игра. И беше много хубаво за цялото семейство и определено си помислихме, че по Коледа става чудеса. Се надяваме всички хора, които обичат сока Аспазия, да играят играта и да знаят, че винаги се печели. Пожелаваме на всички успех и здраве! Късмет на всички участници в нашата игра и играйте и можете да спечелите много страхотни награди.